Ден номер 3 от предизвикателството. В днешното обучително видео от моето предизвикателство ще говорим за метаболизма. Не знам дали знаете, но 80% от хората в днешно време са с нарушен метаболизъм. Основните фактори, които забавят нашия метаболизъм, това са 10 основни фактора, но трябва да знаете, че след 30-35 годишна възраст започват хората да имат по-забавен метаболизъм. И ето и 10 причини, които всъщност са основни за забавянето на нашия метаболизъм. Освен възрастта, втората причина е липсата на достатъчна физическа активност. Седението на продължително време на едно и също място и липсата на движение водят до по-малко изгаряне на калории и загуба на мускулна маса, което намаля метаболитната ни скорост. Следващата точка, това е недостатъчен прием на протеини. Протеините имат голям ефект и те изискват повече енергия за нашето храносмилане и както да направим мускулна маса. Ако не консумираме достатъчно протеини, метаболизмът ни също може да се забави. Следващата причина е това да спазваме прекалено много строги диети и да гладуваме. Когато тялото получава твърде малко калории за дълъг период от време, то преминава през режим на оцеляване и забавя от своя страна нашия метаболизъм с цел да съхрани енергията в нашето тяло. Пета точка е недостатъчен прием на вода. Водата е жизнено важна за всички метаболитни процеси. Дехидратацията може да намали ефективността на изгарянето на калориите. Още втория ден говорихме за хидратиране и приема на вода. Всеки, който е пропуснал това обучение, може да се върне назад и да го изгледа. Следващата причина за нарушен метаболизъм, това е липсата на сън. Недоспиването влияе на хормоните, които регулират апетита, което от своя страна може да доведе до повишен глад и намалена енергийна ефективност. Следващата причина, това е хормонален дисбаланс. Ниски нива на щитовидните хормони, дисбаланс на кортизола в нашето тяло, което води до това е стресов хормон и от това може да получим инсулинова резистентност. Осма точка, която съм записал, е липсата на достатъчно мускулна маса. Мускулите изгарят повече калории в покой, отколкото мазнините. Ако ние не тренираме с тежести и нямаме активен живот, метаболизмът ни също може да се забави. Следващата точка е прекалената консумация на захар и въглехидрати. Те водят до резки колебания в кръвната захар и от своя страна може да предизвика инсулинова резистентност, което като цяло забавя метаболизма. И 10-та точка съм записал недостиг на важни микронутриенти. Това са дефицит на желязо, което е важен за приноса на кислород в нашия организъм, както и за енергийния ни баланс. Недостигът на йод и селен, те са необходими за щитовидната жлеза, а липсата на магнезий и витамин В12 са ключови за енергийния ни метаболизъм. Сега за домашна работа искам да си запишете кои от тези 10 точки вие спазвате. Може да си ги запишете под коментарите и след това да обсъдим кои точки спазвате и кои са ви в недостиг. Това беше от днешното обучение на тема метаболизъм. Следващия ден утре, ден 4 от моето предизвикателство, ще говорим как да намалим апетита по естествен начин и ще разберете защо понякога чувстваме постоянен глад и как да различим емоционалния глад от истинския и ще ви дам няколко храни и навици, които ще ви помогнат да контролирате вашия апетит.